Когато ви изпратят оферта за NIS-2 и в нея пише Firewall от следващо поколение, сървър за резервни копия и лиценз за endpoint защита, това не е оферта за NIS-2. Това е оферта за хардуер, опакована в NIS-2 думи. И ако подпишете без да знаете разликата, ще похарчите пари, ще получите кутии в склада и след 6 месеца проверяващият орган пак ще ви каже, че не сте готови. Повечето управители попадат в капана не защото са наивни, а защото пазарът работи по определен начин. Имате фирма с 80 човека. Произвеждате електронни компоненти, платки, комуникационно оборудване, потребителска електроника, авточасти. Получавате 3 оферти. Едната е за 8000 евро, другата за 28 000, третата за 42 000. И всичките споменават NIS-2. Как избирате? Обикновено по цена. Или по симпатия. Или защото някой е препоръчал фирмата. Проблемът е, че нямате с какво да сравните. Всяка оферта описва различни неща. Едната продава хардуер, другата услуга, третата само документи. И ето каква е голямата грешка. Купувате преди да разберете какво ви липсва. Има реален случай, потвърден от 4 независими медии. Февруари 2024 година. Германският производител на батерии Варта с над 4500 служители в завод в Румъния е ударен от кибератака. 5 производствени линии са спрени. Цялата IT инфраструктура е изключена от интернет. Акциите падат с близо 5% за ден, а производството стои повече от седмица. И сега важният въпрос. Дали Варта нямаше фаервол? Дали нямаше антивирусна? Почти сигурно имала. Проблемът рядко е липсата на хардуер. Проблемът е липсата на анализ. Кое точно е уязвимото? Кой има достъп? Какво се случва при инцидент? Ето механизмът, защо офертите изглеждат така. IT-интегратор получава запитване за NIS-2. Той прави едно нещо добре. Инсталира и поддържа оборудване. Затова, когато чуе NIS-2 Compliance, превежда го на единствения език, който знае. Хардуер, лицензи, инсталация. Това не е измама, просто е ограничен поглед върху широк проблем. Закона за киберсигурност в сила от февруари 2026 година в България изисква мерки пропорционални на вашия конкретен риск. Не казва купете сървър. Казва направете анализ, идентифицирайте уязвимостите и тогава предприемете подходящи мерки. И ето изненадващия факт. Само 16% от фирмите в обхвата на NIS-2 в Европа са реално в съответствие с изискванията. Останалите смятат, че не отговарят на NIS-2. Не защото не са купили нищо, а защото не знаят дали това, което са купили, покрива точното им слабо място. Представете си, че покривът ви тече. Извиквате майстор, той идва и ви казва: трябва нов покрив, нова изолация и нови улуци. Може би има право. Но може би тече само едно малко място и решението е за 100 евро. Как разбирате? Като първо поискате той да провери и да ви каже точно откъде тече. Това е GAP анализът. GAP анализът е преглед на текущото ви състояние спрямо изискванията. Кои системи са уязвими? Кои данни не са защитени? Кой има достъп до какво? Какво ще се случи, ако производствената ви линия спре за 24 часа? Само след като имате тази картина, можете да прецените дали офертата за 28 000 евро е обоснована или раздута. Без GAP анализ купувате на тъмно. С него купувате точно това, което ви трябва. Нито повече, нито по-малко. Ние в Solitex работим точно с производствени фирми, които имат от 50 до 150 служители с компютри. Не продаваме кутии. Помагаме на управителите да разберат реалния им риск и да платят само за това, което решава реалния проблем. Ако искате да видите как изглежда финансовият риск конкретно за фирма като вашата, имаме анализ наречен парадоксът на невидимия рой. Реални числа без жаргон. Как да го вземете? Намерете ме в LinkedIn и ми пишете лично съобщение с думата NIS-2. Ще ви го изпратя възможно най-скоро. Нека сега разгледаме 3 неща, които можете да направите сами. Още тази седмица. Първо, задайте един въпрос на всеки, който ви изпрати оферта. Правите ли GAP анализ преди да предложите решение? Ако отговорът е не или ако въпросът ги обърка, знаете достатъчно. Не им губете времето. Компания, която иска да ви помогне с NIS-2, трябва първо да разбере вашата конкретна ситуация.
Не може да знае какво ви трябва, без да е видяла как работи фирмата ви отвътре. Второ, помолете за писмена оферта, разбита на 3 части. Какво точно включва анализът? Какво ще се инсталира или настрои? Какво ще се документира? Ако офертата е само едно число и списък с продукти, върнете я. Искайте разбивка. Това ви дава яснота и, ако решите да сравнявате с друга фирма, основа за сравнение. Трето, проверете регистрацията. Законът изисква фирми в обхвата на NIS-2 да се регистрират пред компетентния орган. Ако не знаете дали вашата фирма е задължена, проверете. Не чакайте интегратора да ви каже. Питайте юрист, питайте консултант. Регистрацията е ваша отговорност, не на ИТ фирмата. Урокът от днес е прост. Преди всяка покупка за NIS-2, поискайте ГАП анализ. Без него не знаете какво купувате. До следващия път. Пазете се!